Здравейте хора, вие сте с Багъра и с всичко най-интересно от изминалият сезон на Fortnite. Но преди да преминем към него, нека си припомним какво се случи преди това. Накратко да Куин и нейната армия от извънземни и купчета почти унищожиха мапа, но тогава The Seven се появиха и обърнаха острова, което ни доведе до Chapter 3. Сезонът е с простото име Flipped, но промените по него изобщо не са малко. Мапът е обърнат, с него имаме сяло нови локации, както и завръщането на стари, като Grizzly Grove, Shifty Shafts, Risky Reels, вече е Rocky Reels. Имаме пирамидата от Sunny Steps, както и Landmark на случайно езерце, което ще трябва да е Wood Lake. За разлика от миналата зима, почти целият мап е в сняг. Освен картата и лутпола е сяло променен, като единственото нещо от преди са метките, бандажите, минитата, биговете, както и чък сплашките. Някои екзотици като The Dub, Marksman, Six Shooter, Boom Sniper, Chili Splash 6 и Hop Rock Дулитата все още бяха на мапа. Заради глич обаче, Hop Rock Дулитата бяха махнати доста бързо, като така и не се завърнаха. Един от най-важните айтеми за сезона със сигурност е палатката, която се надяваме ще остане задълго. Защото в нея можеш да оставяш нещо от един матч и да го вземеш в друг. Нови механики, като коронката, която получаваш за победа, и слайдинг също дойдоха с началото на сезона. Шейкдаунването обаче беше махнато, което е доста странно и неочаквано от страна на Fortnite, имайки предвид колко добра механика беше. Но сметка на това, когато си нокнат, вече можеш да дропваш неща, както и да вземаш. Движиш се по-бързо и можеш да отваряш врати. Ребутването вече се случва чрез отваряне на риф над ребут 2, на което е доста шумно, но няма значение, защото ребутването може да става по-бързо, когато играете триута или складови и ребутвате повече хора. Също нещо отнася и за ревайването. Новите дървета па след като бъдат счупени и правят демидж по хора, което сигурно се нещо доста интересно, макар и не толкова използваемо. Няма как да игнорираме, че най-накрая получихме Spider-Man и то в Battle Pass-а. Освен него и The Foundation е в Battle Pass-а като Secret Skin. Нека да не говорим колко секрети. Но все пак е готино, че най-накрая го получаваме, след като сме го видели още в сезон 5. Историята на Fortnite започна още от първия ден, когато започнахме да откриваме записи от The Scientist, който търси изгубения член на The Seven, The Paradigm. Макар и малък, 19.01 апдейтът ни донесе немалко неща, като за начало той ни донесе Winterfest евента, както и украста за Коледа. Коледната кабинка се завърна заедно с подаръците. В нея имахме два безплатни скина оттам и един безплатен скин от Чопа. На мапа всички коледни и зимни айтами се завърнаха, както имаше дядо Коледа, който обикаля мапа да раздава подаръци. Естествено, имахме немалко нови скинове, като победителите от Concept Royale дойдоха в шопа. Освен нови коледни скинове, имахме и някои важни колаба като Boba Fett, Spider-Man No Way Home, Gears of War и Cobra Kai. На мапа започнаха се появяват земетресения, което беше доста странно, но постепенно разбрахме, че това е било заради дриловете на IO. Другите неща, които случиха през апдейта са, че на 24 декември на Landmark The Launchpad се появи ракета, точно такава като тази от сезон 4 на Chapter 1. На 28 декември доста рандъм, но пък клинджерите завърнаха, което изобщо не е лошо. На 1 януари имахме ново крю, което беше Доктор Слоун в снежен костюм, което е доста интересно и прича точно тогава IO дрилове се появяваха на мапа и то на снежната част. На 4 януари получихме новия шилдкейк айтъм, който със сигурност е нещо много добро. На 6 януари колените и зимните айтъми за жалост бяха волтнати, а един ден по-късно снега започна да се тупи. На 9 януари още един дрил се появи близо до Grizzly Grove, ден по-късно снегът отново намаля и на 11 януари разбрахме, че ракетата, която до сега се опитаха да изстрелят, не е постигнала мисията си. Също така, грамотевичните бури, както и торнадото, дойдоха в играта заедно с флергъна. На 13-17 януари получихме още разтапяне на снега, точно преди 19.10. С какво пристигна той? Точно така, с разтапяне на снега. Тогава обаче се разкри Tilted Tower, с който е бил при снега,
под снега през цялото това време. Близо до Чилтет видяхме нов лендмарк с черепът на чудовище от сезон 9, което е странно, имайки се предвид, че ръката на робота е в океана. Ако не се направим видео, говорейки по тази тема, можете да напишете долу в коментарите. Новите консума в Склон Берис бяха добавени, като дават 10 шилд или хелд. Те бяха за да нахраним новото животно, Коломбо, което е не толкова полезно, но пък е много сладко. До дриловите на Айо вече имаме сканери, които сканират района, което е нещо доста интересно. Ще е добре да ги видим на повече места в следващия сезон, за който между другото, ако искате да разберете какво ще има и нашите предположения, може да гледате следващото видео. Вече няма абсолютно никаква коледна окраса, както и Grenade Launcher се завърна. Като цяло това беше контента, който получихме с самия апдейт, но преди следващия имахме още малко стопене за снега, още един Айо Дрил се показа на мапа, Hawkeye и Kate Bishop дойдоха в Item Shop-а, като са доста добри скинове лично според мен. Също така на още една ракета се появи и излетя отново неуспешно и на 25 януари получихме новия Pizza Party Item. С 19.20 получихме много нови неща. Като за начало получихме новата локация Covered Cavern, която е база на Айо, която е доста прилича на Дъгротов. Ние най-накрая се завърнаха босовете с мичици, но този път имаше и Волт. Освен тази цяла локация, Айо вече имат и коли с по двама хенчимена, които обикалят по мапа. Интересна промяна в лутпула е завръщането на Heavy Shotgun, който е по-силен от всякога и има зелен, сив и син вариант. Това беше от самият апдейт, но преди 19.30 получихме машин пистола. Най-накрая, след като го имахме в файловете още в сезон 10, още една ракета бе изстреляна неуспешно и последният дрил на Айо се появи, като буквата от всяка една дрелка образува думата Order. Имахме не много нови скинове, като най-интересният беше The Aftermath, както и Мело Върсета. Още един колапс Боба Фет, като този път получихме Феникс Шант и Кранстън. Както и Бруно Марс и Андерсон Пак. Още един колапс League of Legends Arcane, който ни донесе Ви, а и първият Спайдърмен дойде в шопа, а именно Зеленият Гоблин. С 19.30 не дойде нищо специално, освен че земетресенията станаха по-силни, като почнаха да рушат постройки, пътища и сгради, като така и не спряха до края на сезона. Също така пореден опит за изстрелване на ракета беше неуспешен. На 15 февруари получихме колапса с Uncharted, като с него получихме два нови скина, което е много интересно според мен как са направили стилове за филма и за играта. Освен това, получихме и NBA скинове, както и новия Level Up пак, за който ако искате да гледате видео, в което да разберете дали заслужава, можете да пишете в коментарите. Самият апдейт нямаше много нови неща, но 22 февруари Wild Луковете се завърнаха и първата седмица беше посветена на луковете, които бяха върнати в игра. 19.40 и последният апдейт за сезон, с който отново не дойдоха толкова много промени. Но пък неочакван колап ми донесе Rogue и Gambit от анимираното X-Men сериалче от 90-те години. Assassin's Creed колап също пристигна в играта, като още скинът не е излязъл в шопа, поне в момента на записване на това видео. Но може да се закупи, да се получи при закупуване на Assassin's Creed играта от Epic Games Shop. Wild Week с лука свърши, но пък получихме нов, в който баунсерите бяха върнати и митиците на Spider-Man се намираха навсякъде. Предпоследният Wild Week направи кокошките агресивни и махна абсолютно всички други животни. Също така кокошките дропваха лут, когато ги убиеш. Последният контент апдейт за сезона е Wild Week, който прави всичко, което се купува с голд на половин цена. Лично на нас сезонът ни се стори много добър и беше с много контент. Точно това е посоката, в която тази игра трябва да се движи. Явно Epic са разбрали това. Надяваме се, че сезон 2 ще бъде дори по-добър и че Fortnite ще продължат да се развиват. А какво можем да очакваме в сезон 2, както казах, можете да разберете в едно от следващите ни видеа. Надяваме се, че видеото ви е било полезно и ако е така, нищо няма да ви стане да го харесате. А ако сте феномен на такъв тип видеа, можете да се абонирате за канала. Вие бяхте с БГР. Чао!